14 младежи от Мездра се включват в студентска бригада 2017. Организатор на алтернативната форма на трудова заетост на студентите е община Мездра. Студентите се назначават на трудови договори. Стартовото им заплащане се равнява на минималната работна заплата в страната. Ежедневно ще се вписват изработените часове и извършено от всеки работа, като по този начин заплащането ще зависи от реално положеният индивидуален труд. Работният ден на младите хора ще започва в 7:30 часа и ще завършва в 16:30 с обедна почивка от час. В бригадата се включват студенти от различни специалности и форми на обучение. Единственото условие е да са с постоянна адресна регистрация на територията на община Мездра. Днес младите хора се срещнаха с Севдалина Джамбаска, секретар на община Мездра. Те получиха детайлна информация за дейностите, които ще извършват, заплащането и сигурността си при изпълнение на задълженията. 13 човека сте, оформени сте в 3 групи, като трите групи, едната ще се занимава с изработка на бетонови изделия, другата е в групата за асфалтиране. Третата група от студенти ще се занимава с полагане на пътна маркировка. Участниците в студентската бригада заявиха, че тя е прекрасна възможност да научат нови неща и да получат заплащане през лятото, когато не са ангажирани с посещения на лекции. Това е една хубава инициатива за разкрасяването на града. Трябва да стимулираме повече младите хора да извършват хубави неща за града. Хубаво е да се работи тази работа, защото все пак ти се научаваш да минеш по стъпалцата, по етапен ред, да видиш и по-ниско платена работа, по-ниско квалифицирана и след това да израстваш. Все пак трябва и да минеш по този път. В тази годишната студентска бригада в Мездра се включва 12 момичета и 2 момчета. В рамките на месец студентите ще участват в дейности по благоустройство и поддържане на чистотата в града, както и изграждане на бетонови изделия, почистване на канализационни шахти, ремонт на тротуари и асфалтиране на улични платна.